Здравейте! Ето ни отново в парка да се погрижим за тревния килим в нашия дом. Една рутинна операция, която се извършва, това е грапането или аериране. Това се извършва ето с този интересен инструмент, подобен на гребло, с здрави шипове, които са като на орела ногтите. Това нещо се извършва предимно за да се премахне сухата трева от миналогодишния растеж, която задушава младата тревичка и тя трудно ще тръгне. И също така се получават едни бубуни, които са нежелателни. Тази операция се извършва по следният начин. Взима се от широката страна на греблото, забива се здраво и се дърпа. Виждате колко много стара трева се маха. Маха се така. Дори да излиза земя, това не трябва да ви плаши, даже е хубаво. По този начин се вкарва и кислород в почвата. След което обръщате греблото, събирате и давате следващия квадрат. И така, лека по лека, цял ден.